Ред е на треньора по футбол Стефан. Очаквам да се представя добре каква е кастинга предния и да изпея песента, която съм решил да пея толкова добре, че да седна и да се почина на стола. Трябва да се молиш всички, които се яват след тебе, да се провалят. Давам ти стол за сега. Заповядай там. И Стефан получи стол. Да видим дали ще успее Преслава. Знам колко нелепо ще звучи това, което ще кажа. Убийте ме. Прекалено много техника. От това да следа колко си добрал технически, започвам да изпускам куп други неща, заради които аз слушам музика. Ако ти не се научиш да вълнуваш публиката, си довиждане. С цялата техника, която имаш. Оставаш на последния стол. Заповядай. Преслава зае последният свободен стол. От тук нататък изборът на Маги ще става все по-труден. На сцената излиза Рени. Мен това твое изпълнение, честно казано, леко ме разочарова. Нямаше огън, за който се пее вътре. Нямаше го. Трябва да направя смяна между две равни неща в момента. Разбираш ли? Компромиса. Решаваш когато компромиса е по... Взех решение. Ще направя смяна. Взимаш стола на Георги.